И след това бавно и трудно въведение, вече стигаме по-близо до бизнеса, управление на знанието. Какво е, означава това? Първият въпрос, който задаваме при управление на знанието, това дали не е оксиморон? Знаете ли какво е оксиморон? Това е съчетание от думи, които имат противоположно значение. Например, ангели от ада, примерно. Как можем да управляваме знанието? Има няколко дефиниции, според които управлението на знанието е нещо, което е ориентирано към фирмите. Целта на управлението на знанието е да се помогне на фирмите да работят по-добре. Една от нещата, които са свързани с управлението на знанието, е да се изпълняват всички 10 принципа за управление на знанието, които вече споменах. И един от първите, които започва да работи тази насока, е Дейвън Порт. Той казва, че това е процес на лавене, разпространение и ефективно използване на знанието. APQC е една американска фирма за управление на качеството. Те публикуват книга миналата година за управление на качеството. И тук имаме дефинициите от тази книга. Това е систематичен опит за позволяване да се позволи на информацията и знанието да расте, да тече и да създава стойност. Друг аспект, как фирмите го правят и как се осигурява информация от много фирми. Например, вземем пример Boeing. Ползите от управлението на знанието са следните. Осигурява се ефективно решаване на проблеми чрез осигуряване на знанието, необходимо за решаване на проблема. Това управление осигурява разбиране, базирано на предишно знание, на предишен опит. Управлението на знанието осигурява двигателя за изпълнение на всички дейности, които са свързани с самото знание. Това е създаването, улавянето на знанието, съхранението, всичко, което е свързано с знанието. То помага да се защитава интелектуалната собственост. Ако си спомнете, една от качествата, от свойствата на знанието е, че то може да изтича. Ние трябва да го запазим. То добавя до нашата конкурентна интелигентност и знания и увеличава възможностите и гъвкавостта при вземане на решения. Тук това е от HP, от Хюлет Пакърт. Удовлетвореността на клиента е основен приоритет. Инженерът трябва да удовлетвори исканията на клиентите. И всяка година се провежда състезание или конкурс, който се нарича Make. Това е предприятие за знание. Това означава, че предприятие, чието управление на знанието е много високо развито, на много висока степен. Това е един глобален конкурс. Ще видим какви са критериите, чрез които, въз основа на които се тестват, се изпитват предприятията. Първият критерий е създаване на култура в предприятието, която се задвижва от знанието. Културата е толкова важна, тази култура, че трябва да отделим специално време, за да говорим само за културата на знанието. Вторият критерий е да се изграждат
слушатели, работници, които работят в областта на знанието, под ръководството на ръководството. Това е много важно. Следващият критерий е каква е тежестта на иновациите в предприятието. Как предприятието максимизира и извлича максималното от интелектуалния капитал, който има. Това означава как предприятието се учи. Още веднъж ще чуете цяла реч за ученето, което се осъществява в рамките на организациите. Създаване на сътрудничество и среда на обмен на знания, на споделяне на знания. Това означава, че трябва да разберем, че споделянето на знанието в рамките на организацията и предприятието е много важно. Трябва да се създаде организация на учене и да се доставя стойност въз основа на знанията и компетентността на клиентите. Последните две са доста сходни. И още веднъж ще подчертая, според Boeing, защо това е важно за нас? Първото, на първото ще отделим известна част от времето, как да запазим експертизата в организацията, след като експертът се напусне. Как да запазим знанието и експертизата? Как да се създаде такава непрекъснатост и приемственост на знанието? Вторият важен момент е как да споделяме най-добри практики. Това означава, че ако работя по някакъв въпрос и намеря начин как да я извършвам по-добре, как да я върша по-бързо и по-ефективно, трябва да покажем на другите как да работят също по-добре и да помогнем и на околните да работят по същия начин. Трябва да споделим нашите знания. И накрая трябва да, за да се избегне повторно изобретяване, както казваме, да не откриваме отново топлата вода. Какво означава да се извършва повторно изобретяване? Ако сте решили вече даден проблем, например нещо много простичко, създали сте алгоритъм за матрици, за обратни матрици, и ако фирмата работи в областта на софтуера, за математика, този алгоритъм за обръщане на матрици ще го прилагате и на други места. И ако се наложи всеки един от слушателите да изобретява този алгоритъм, това ще бъде просто загуба на време. Затова не трябва да се губи това изобретение, това знание, за да не се губи времето на фирмата. Извинявам се, че не можем да видите добре последния ред, който е написан тук, от този американски център за качество, ACQC. Тук се казва, че 1 милион евро за проект, допълнителна работа на много известна фирма, наречена Fluor. Стотици милиони долари. Schlumberger. Schlumberger usually frequent make winners. 150 милиона евро за споделяне на експертиза. Това не са просто излишни знания. Всичко това се трансформира в пари. Затова е, това знание е важно да се запази вътре в фирмите, а не да излета и да се губи. Няколко аспекта на организационното управление на знанието. На първо място, това не е проект. Това не е нещо, което започвате и приключвате.
Управлението на знанието в организацията живее заедно с самата организация, докато тя съществува. Някои аспекти съществуват и след като приключи организацията, например атомни електроцентрали, продължават самите установки, продължават да съществуват. И си чудим как да почистим и да премахнем замърсяването. Така че е важно да запазим знанието и след като организацията е приключила да работи. Има обаче специфични проекти, които включват управление на знанието. Тези проекти, като например създаване на управление на документацията, започват, стартират и след като е започнал проектът, тези процеси започват да работят в рамките примерно на един или два дни. Отново ще говоря за Боинг. Това са стратегическите цели на Боинг. Да се осигури такова сътрудничество, което ще се разпространи в цялата организация, в средата на една фирмена организация. Също друг важен аспект от Боинг е, че на ключовото знание трябва да се осигури дългосрочна непрекъснатост и приемственост. След като експерти напуснат, то трябва да продължи да съществува. НАСА. Какви са основните области за управление на знанието при НАСА, в тяхната стратегия? Да се идентифицира и улови знанието, което съществува в агенцията. Извинете ме. Искаме ефективно да управляваме ресурсите на знанието. Не можем да управляваме самото знание, но можем ресурсите на знанието да управляваме. И надявам се, че след тази моя реч ще мечтайте вече за сътрудничество. Трябва да се увеличат възможности за сътрудничество и да се улесни създаването на знание. Какво казват в НАСА? Какви са компонентите на управление в тяхната организация? Сега наистина преминаваме от основните, базовите дефиниции към това, което ние правим на практика. Първото е създаване на знание, следващият аспект е съхранение и възстановяване, извличане на знание. Третият аспект е споделяне на знанието, четвъртият е прилагане на знанието, а тук виждаме схема от европейска гледна точка, от европейска перспектива, рамка за управление на знанието. Знанието започва с персоналните възможности за знание, овладяване на знание. Тук посвещаваме основната част от усилията да се дискутират основните възможности, персоналните възможности за знание. В центърът е бизнесът. Това знание минава през центъра, бизнес процесите отива към клиентите. И от другата страна имаме организационни възможности за знанието. Възможност на организацията за съхранение и използване на знанието. Обикновено говорим за 4 стълба на управление на знанието, които са процеси, съдържание, технологии и култура или хора. Това са 4 основни части на всяка дейност по управление на знанието. Има различни версии също на тези стълбове. Най-често се използват 3 стълба, при които говорим само за хора. Процеси, технологии и хора. Но това е въпрос на семантика. Много важно нещо, което трябва да се знае,
е, че, че успешното прилагане на поведение на знанието изисква всички тези четири стълба, всички от тях. Не може да пренебрегнете дори един от тях. Каква е разликата? Разликата между организациите и решенията е пропорцията, в която използват тези стълбове. Доколко трябва да използваме културата или доколко трябва да използваме технологиите, може да не се нуждае вашата организация от прекалено много технологии или пък трябва да я доразвиете. Това пък може да зависи от културата. Ще отделя време по-късно и за културата специално. Дефиницията на решенията за управление на знанието е отговор на предизвикателство за управление на знанието. Това е проблем, който трябва да решите в самата организация. И както казах, има различни решения, които изискват различен микс от тези четири стълба, четири съставни части. Примери за това, което наричаме решения или инструменти на управление на знанието. Портали на предприятието, системи за управление на знанието, които ще обсъдим по-късно, общности на практика или дейности на практически дейности, прилагане на знанието, непрекъснатост на знанието, ще обсъдим също по-късно, дебрифинг, и за това ще говорим също обстойно и много практически начини как да се извършва дебрифинг. Също така накрая, така наречените жълти страници на експертите. Ако искате да разберете кой знае определена информация или знание, кой има определено знание, създавайте такива жълти страници и казвате, аха, това е механикът. Джамил, той има специализирал в тези плавателни съдове, ще и да при него. Сътрудничеството, както казах, е от ключово значение за използването на така нареченото неизказано или мълчаливо знание. При мълчаливото знание ключът е сътрудничеството. Бариерите пред споделянето са културните бариери, също така сигурността, нивото на сигурност, кой има право да види нещо или няма право да види. Това е важен проблем в организация. Сигурността на знанието. Също така политиките на организацията. Политиките понякога са един от най-трудните проблеми. Има ли даден създадена политика, трябва трудно е да я променим, трябва да я заобиколим. Споделянето на информация. Защо е важно? Това е един доклад, който е изготвен относно разузнавателната общност в Съединените щати след 2011. След атентатите. 14 септември. Има различни агенции по сигурност в Съединените щати и всяка от тях държи някаква част от информация, която е важна, която е актуална. И ако имаше начин всички от тях да обединят, да съберат тази информация заедно, те щяха да знаят за този атентат от 11 септември, преди той да се случи. Това обаче те го разбраха и вече работят много упорито, за да поправят този недостатък. Много накратко да говорим за следното. Как започваме с управлението на знанието, как го стартираме в една организация? На първо място е да се извърши одит на знанието. Какво означава одит на знанието? Това означава, че трябва да
разгледаме първо какво извършва самата организация. Трябва да видим всяка една нейна дейност. След това се задаваме въпроса, какво знание е необходимо за тази конкретна дейност, за определена дейност. Имаме ли това знание? Или може би го нямаме? Идва ли то от външни, от вътрешни източници, или трябва да го купим това знание отвън? Или може би трябва да купим патент? Или трябва да имаме някаква малка фирма? Това е същността на одита на знанието. Ето един пример. Много опростен пример. Виждате тук продажба на основни компетентности, развитие на основни компетентности за развитие на продукт. Имаме E експерт, C да си способен и B начинаещ, за да разберем какво знаят хората. Чрез тези символи обозначаваме. Ако анализираме тази таблица, виждаме, че при разработването на продукт имаме само един човек, който има способности, който е способен. Който е компетентен, но всъщност не трябва експерт. Тук явно нещо ни липсва. Какъв е тогава резултатът от одита на знанието? Това е списък от всички пропуски в знанието, които има в една организация. Трябва да направим анализ на пропуските. Това означава, че определяме това е, което трябва да знаем, това е, което знаем и това е, което липсва. Това е анализът на пропуските. Сега, след като сме направили списък на всички пропуски, не можем да работим едновременно по всички тези пропуски. Затова следващата стъпка е да направим, да определим кои са приоритетни, кои са по-важни, кои са по-малко важни. И отново правим списък. Най-важните ги слагаме най-отпред и казваме, това са пропуските, които трябва приоритетно да се справим. Сега, след като знаем кои пропуски са важни, трябва да намерим най-добрият начин да ги отстраним. Какъв е най-добрият начин за справяне с пропуск? Трябва да намерим решение за управление на знанието. Трябва да намерим инструмент, начин, по който можем да отстраним пропуска в управлението на знанието в фирмата и организацията. След като сме направили вече това, вече можем да изготвим документацията на дружеството за управление на знанието. Това е един от най-важните моменти. Тогава отиваме при ръководството и получаваме ресурси. Нищо не може да се направи без ресурси. Силно се препоръчва да се обединят подходите отгоре надолу и отдолу нагоре. Защо? Ако се върнем към управлението на примера с управлението на документите, първо отиваме при ръководство и казваме, какво мислите, че е важно? Кое според вас е приоритетно? Те ви казват. След това отивате при служителите, при работниците и ги питате, кое е важно за вас, какво ви е необходимо. И мислите, че те ще говорят еднозначно, не винаги. Или че не винаги отговорите на ръководството на служителите ще съвпаднат, ще съответстват. Ако трябва да решите кое е приоритетно, може да се случи така, че да реализирате нещо, което не е подходящо за работниците. Трябва да ги убедите, че
Вие правите нещо, което ще доведе в тяхна полза. Това обикновено се нарича предвидена полза. Това означава да и покажете на хората каква ще бъде ползата за тях, да предвидите какво ще им бъде полезно. Трябва да убедите всеки един от работещите в организацията, че това, което правите, е полезно за него. Разбира се, има и друга възможност. Например, създавате процес в документацията, примерно, тези, които извършат покупките. Не винаги, понякога, например, ви е необходим подпис, но това е, и трябва да го заобиколите, но това не е препоръчителен начин да работите без одобрение. И, както казваме, имайте големи идеи, но започнете с малки стъпки. Това е за тази част. Искам да попитам за Coca-Cola в първата лекция. Да обясните още малко за компанията. Рецептата за правене на напитката Coca-Cola е тайна. Това означава, че много малко хора в самата фирма Coca-Cola знаят тази рецепта и как да я изпълняват. Ето защо не е необходимо да я защитавате с някакви патенти. Когато се създава патент, трябва да се разкрие начина на изработване. Най-добрият метод е да, най-добрият начин е да избегнете създаването на патент. Затова показах сейфа. Най-добре е да поставите тайната в сейф и да ограничите знанието до най-малък брой хора. Това обаче не се случва често. Това, което обикновено се случва, е, че хората създават патент, а патентът е интелектуална собственост сам по себе си. Но трябва обаче да го изработите правилно. Трябва да проверите, че никой друг вече не е направил такъв патент. Трябва да проследите всички процедури, да премините през всички процедури на патентното ведомство. И този патент може да дори се пари, но понякога той може да бъде нарушен от други хора. Понякога се водят големи дела. Например, Apple получи 1 милион долара от Samsung. Как и защо? Само чрез това, че ги осъдиха за нарушение на патент. Не го споменах това преди, но благодаря ви на въпроса. Това е един пример как една фирма печели 1 милиард, извинявайте, долара само от патенти. Това е интелектуална собственост. Отговорих ли ви? Благодаря.